Днес ще направим един опит да монтираме такъв Power Plenum, който се монтира в цилиндъра. Ето го оригиналния редуктор и Power Plenum. Днес ще видим да го монтираме и ще проверим какви скорости ще даде. Значи, пушката в момента е на 200 бара. Ще стрелям 4,5, ще стрелям с слъгове ЗАМ 0,65 грама. Сега ще видим преди монтирането на редуктора и Power Plenum какви скорости дава. 266. Двеста 264 264,7. Това е със заводския редуктор, който си е вътре в пушката. Артемис П15. Калибър 4,5. Сега ще му монтираме един Power Plenum вътре и ще видим дали има някаква разлика в скорост.